На предстоящите избори за народни представители на 27 октомври голям брой лица от Средногорието са попаднали в кандидатските листи за народни представители. Проучване на медията ни показва, че сред имената на кандидатите за депутати в следващия парламент намираме около 14 човека, които са от нашия регион. Със съжаление може да се отбележи, че почти всички от тях нямат никакви шансове да станат реално народни представители. Сред кандидатите са и някои от действащите кметове, като кметът на община Мирково Цветанка Йотина, която е водач на листата на Синя България. В листата на същата партия са и активистът от Копривщица Ангел Ангелов, който е втори, и бившият общински съветник от Пирдоп Евгений Додов, който е на пета позиция. В листата на БСП Обединена левица е кметът на община Пирдоп Ангел Геров. Той заема четвърта позиция. Веднага след него е председателя на Общинския съвет в Чавдар Мария Томева. Кандидатът за кмет на община Пирдоп от миналите местни избори Неофит Дюлгеров е на пета позиция в листата на партия Български възход. Активистът на Възраждане от Златица Димитър Георгиев е пети в листата на тази партия, а кандидатът за кмет на Копривщица от миналите избори Димитър Косев заема девета позиция. В листата на ППДБ са кандидатът за кмет на Копривщица от последните избори Райна Златарева, която е на 15-та позиция, и Росен Неделев от Копривщица, който е на 6-та позиция. Общинският съветник в Пирдоп Симеон Симеонов е 16-ти в листата на ГЕРБ. На 7-ма позиция в същата партия е доктор Лиляна Алексиева от Копривщица. В листата на ДПС Ново начало на 8-ма позиция откриваме кандидатът Яко Банчев от Копривщица. В другото крило на движението Алианс за права и свободи и пък е кандидатурата на Ивелина Чотова от Антон, която е на 4-та позиция. Припомняме, че на последните парламентарни избори от областта в парламента влязоха 8 депутати. 3 от ГЕРБ, 1 от ППДБ, 1 от Възраждане, 1 от ДПС, 1 от Има такъв народ и 1 от БСП.